Eliminate all opponents. Окей, аз съм на рампите директно. Хищник? Ще фърляш дискове. Да, то повечето не умират, само ги фърля на земята. О! Късно да е, майка. Тук ще няма допълнително патрони за това, бе. Аз обаче оптимист с пистолета. Айде тръгвам, защото тук няма какво правим. Че аз съм стъпата помпа, брате. За Close Combat изобщо. Идва нещо. Сори. Ако съм ударил някой, обаче аз с приклади го бях навазил. Кой му ударил? Добре, за сега оцеляхме. Си го ударя. Отзад какво става? Горе, горе, отгоре. И аз тази помпа, какво да направя точно? Това сори. Тази помпа. Мърк. С тази помпа малко не се получи прецизно огнева линия. Готов. Има хищник някъде, го е там отсреща. Или пришелец беше. Той умрява. Шадо, ти къде си? Добре, слизаме надолу и тръгваме. Горе е този буклук още. Мини от другата страна. От другата страна го убил. От другата страна. Точно над те. Буклукът. Айде, би си майката, давай слизаме. Това е трупа му, боже господи. 5 minutes remaining.
Отзад нещо ме е станало. Го е. Давай след него. Копалето не умря от пистолет. Аз обаче такъв оптимист. С дясното стрелям, не се получи. При гранатата съм. Ако някой е тука. При мен има ванката и пришелец, да. Те букуха, как не можех да го убия. Ванка, ти ли се роди пак при мен? Ало. Ванка, ти ли се роди при мен? Аз не съм аз, човек. Ти защо не говориш, бе, човек? Аз изобщо нищо не... Защото трябва да ме поканите отново в чата, защото нещо се бъгна системата. Горе, хищник! До гранатата имаме лун. Зад. Аз се чуя какво стана. Малко силна помпата, бе. Его е! Айде. Отзад! Горе! Аз ми пусках на граната, обаче колко да нещо не. Пак ли е горе? Айде, аз съм горе. Пак ли бе? Долу! Смарта ли си? Не успя да умре мамичката ми. Не убих го, ама тъпи му диск. Пак нямам оръжие. Горе, при тръбите. Налазиха ми пришелец и хищник. 1 minute remaining. Горе, точно е там над тръбата. Ръсна ли? Горе, хищник! За тебе! Браво. Хейтни ги те буклуци. Това клипче е яко. Добре се покривахме. Усрахвам много добре, това ми любимото оръжие. Идвам през горелката. Не бе, сто сме мъртви. Ти ли си? Да.
За абсолютно нищо не става тази горелка. Пак е брейкната супер тъпо. Не, нещо може би са пуснали някакъв патч заради това. Иначе си беше много добра горелка. Ама би трябвало като запалиш някакво да е гори е такова. Особено пришелец. Ими, да.